Здравейте хора, сега ще видите какво си взех от DM, а вие вече го виждате. И взех си от DM тази маска за лице, която хидратира и освежава кожата. Тя е с кокосово мляко, а марката е на Балея. И нека с вас да я отворим. Ето хора, отваряме я, буквално е супер трудно. Ето, отворихме я малко. О, има някакъв бял крем. Сега, чакайте сега. Чакайте, аз не съм я отворила. Хубаво. О, мага! Ако се чуете защо аз не я отварям, защото просто не се разменяме. И за това. И гледайте колко много крем има. Сега ще сложа на лицето на сестра ми. Да. Да! Хора, ето така седи маската на лицето на сестра ми. Твърде е голяма. На нейното лице е супер малко и да. Сега сестра ми ще каже нейното мнение за маската. Кажи какво ти е мнението. Мама казва, че приличам на чудовище. Да, така си е. Ако излезеш това нещо на главата си навънка, ще плашиш 100% някой. Така хора, сега и аз искам да пробвам маската и ще се я сложа и ще ви се покажа. Хора, ето го резултата на как ми. Буквално и на мен маската ми е голяма и някакси чувствам кожата си се налепваща. Все едно сте сложили праймер върху кожата си. Това е супер глоуи. Да. Супер мазно, но после си бива, защото... Да, кожата ти е прям много яка. И трябва да изчакате 15 или 20 минути, колкото вие си решите. Или колкото пише на опаковката. Да, на опаковката пише 15-20. И да, ето така ми седи. И... Не забравяйте да се абонирайте за канала. Защото ще стигнем... да харесате това видео. Да, защото ще стигнем 100 абоната. И ще направя giveaway.